да пожелая светли празници на всички наши участници в заниманията на Българският йога център, в залите на Националната спортна академия и организираните в същите зали национални семинари през годините 1993 до 2007 година, както и в Института по български език и литература при БАН в 2011 година, когато проведохме нашия последен 20-ти национален йога семинар. Пожелавам на всички наши верни участници в заниманията на Български йога център светли празници и нека винаги да не забравят девизът на центъра: бъди добър, прави добро. Ваш любящ ви учител Венцислав Евтимов. 27 декември 2017 година. Хари Ом Тат Сат.